баби, напазарувани като за световно. Много не е скучно, хайде да направим нещо. Хайде те, моля те. Моля те. Какво? Хайде да играем на нещо. Може ли на предизвикателство? Добре, мокни само. Хайде ти си първа. Добре. Да плесам с ръцете. И добре. Да говорих сериозно. Какво толкова? Аги, много ми мириша, моля те да слезем. Дайте само още 2 спирки. Добре, ще чакаме следващия трамвай, най-много 5 минути. Но 5 минути са си 5 минути, ще закъснем още повече. Добре, дай една спирката, моля те да слезем, много ми мириша, моля те, айде. Моля, отворете ми! Сега не е ли редът на Да. Да, но това не е Дани. Хайде да си тръгваме. Хайде. Добре, явно няма да си. Добре, си тръгна. Беше ми много скучно.